В момента съм в Масутис, в нея Рамос, и ще ви покажа какви са цените тук на хранителните стоки. Порички, голяма кутия 400 грама, 4 евро и 25 цента. Хлябът, ето този евро 85, евро 85, евро 98, този струва 2 евро 35, този струва 2 евро 29, тук витрината с месата, 5 евро 1 цент, струва ето това. От другите неща да ви покажа, ето, мисля, че тук е доста скъпо. Нутела, това бурканче струва 4 евро 92 цента, а големият буркан струва 7 евро и 90 цента. Крем лотос бисков струва 5 евро 59 цента. Яйцата, да ви покажа и тях, тези са на промоция 2 евро 82 цента. Ето тези трябва да са. Айрян 1 евро и 13 цента. Мляко. Доматите струват евро 69. Ето ги. Краставиците също струват евро 69. Това са цените на плодовете и зеленчуците. Банани, ананас, череши,